поглеждаме към външната политика на страната ни, към позициите ни в европейското семейство, в периферията на Европа ли се намира България? Там ли ще се позиционира? Този въпрос ни вълнува от последните няколко дни. Ще си поговорим заедно с евродепутатът от групата на ЕНП ГЕРБ Андрей Ковачев и бившият заместник министър на външните работи Любомир Кючуков сега в България. Сутрин добро утро и добре дошли. Предлагам ви да погледнем първо към това, което каза държавният глава Румен Радев вчера в Брюксел, защото той отиде там на официална визита с лидерите на Европейския съюз, за да представи нашата позиция. Тя е ясна и от него, и от служебният кабинет, че ние сме против това Европа да продължи да съществува Европейският съюз, като работи на няколко скорости. Нека да го чуем и после ще коментираме. Налице е тенденция Европейският съюз от съюз на принципи и ценности да се трансформира в съюз на сметки и пазарлък. Тук съм, за да изразя ясната българска позиция в подкрепа на основополагащите ценности на Европейския съюз, единството и солидарността. И да се противопоставя, разбира се, на тенденцията за Европа на две скорости за формиране на център и на периферия. Ще коментирате, да започнем от там, думите на президента Радев. От тази седмица Европа няма да е същата тенденция за промяна в Европейския съюз, от съюз на принципи и ценности към трансформация в съюз на сметки и пазарлъци. Господин Ковачев, нека с вас да започнем. Разбира се, че всеки един от нас иска Европейския съюз да остане единен, да бъде солидарен. Солидарността, между другото, е двупосочна улица. Както Европейския съюз, страните членки са солидарни с една страна, така и тази страна трябва да бъде солидарна с другите страни. Това е ясно. Ние трябва обаче да заявиме за какво сме. Ние не искаме да се разделя Европейския съюз, искаме да сме единни. Това са принципите, които са заложени още от след Втората световна война, защо още се създава Европейския съюз, като предишните структури също от декларацията на Шуман и Моне. Но какво искаме? Да вървим към Европейска федерация, всички заедно. Ако една страна не иска, какво става? Другите трябва да я чакат. Тя ще блокира и няма да може да се направи следващата интеграционна стъпка. Това за какво сме, а не срещу какво сме, трябва да се концентрираме. На къде искаме да върви Европейския съюз? Към по-единен политически или само към икономически съюз? Смятате ли обаче, че позицията на служебния кабинет и твърдата позиция, която чухме от президента Румен Радев от Брюксел, е подходящата позиция за това, което се случва в момента? Вижте, това е позицията на Европейския парламент. Аз бях един от инициаторите да се премахне всякаква референция към ядро и периферия в докладите, които ние приехме в Европейския парламент за бъдещето на Европа, доклада на Ферховстат, на Брок Бресо и на БГБРС. Но това какво означава все пак? На къде сме тръгнали? Най-важният въпрос е не срещу какво сме. Ясно, че не искаме да се разделяме, ясно, че не искаме да правиме граждани втора категория, трета категория. Въпросът е, пак казвам, искаме ли да участваме във всяка интеграционна стъпка по-нататъка, свързана в икономика, финанси, банково дело, в отбранителен съюз, солидарност по отношение на борбата с тероризма, миграцията, обмяна на разузнавателни данни. Всичките тези теми, по които се върви напред. И в момента в Лисабонския договор е записано, че може да се има засилено сътрудничество. До сега много малко е използвано по отношение на признаването на разводите, по отношение на патентите и на финансовите транзакции. В две от тях участва България. Но, пак казвам, основното е не срещу какво сме, а за какво сме. Но чува ли ни някой? Обръща ли ни внимание? Ние сме има ли чуваемост? Къде е България? Правен член на Европейския съюз и нашата дума се чува, разбира се, на съвета. Ние не трябва да си повтаряме, ама ние сме незначителни, ние сме малки. Напротив, ние първо не сме малка страна, а сме средно голяма страна в Европейския съюз и ние въобще не сме периферия. Що се отнася по отношение на миграцията сега? Ние сме в центъра на политиките. Господин Ковачев, ние не сме в периферията, но ето възникна един доста неприятен скандал в социалните мрежи. Френският посланик у нас си ни каза директно, че ние сме плачещата периферия. Господин Кючуков, как ще коментирате това, което се случва и позиционирана ли е вече България в периферията на Европа?
Аз първо бих казал, че това, което Юнкер инициира с Бялата книга, дебата, е нещо изключително позитивно, дори в известна степен, дори може би прекалено назряло и закъсняло. Този дебат е нужен на къде да върви Европа. За съжаление, аз по-скоро смятам, че заявлението на четиримата лидери от миналата седмица, непосредствено след излизане на Бялата книга, е по-скоро крачка към приключване, а не към продължаване на дебата, доколкото тези четири важни страни се ясно се ангажираха с една от позициите. Но за мен важни са не 5, 6 или 15 сценария, тъй като те винаги никога не обхващат в детайли това, което е. Не 5 сценария, две посоки има Европа. И в момента избора, пред който тя е изправена, е именно това да върви напред към повече интеграция, към засилване или назад към Европа на нациите, което за мен е равнозначно на Европа на национализмите. От гледна точка на реалното развитие на политическите процеси. Да погледнем тук. Това, което... Това, което условно обозначение сценарий, прият в публичното пространство, като Европа на различните скорости, прави е по-скоро, според мен, опит да се тръгне и в двете посоки едновременно. Тоест, това, което на мен ми липсва, е именно ясното обозначение на посоката. А за мен вярната посока, именно това, което искаме, е посоката на развитие на интеграцията. България със своята позиция обаче. Правилно ли е това, правилен дипломатически ход ли? За мен това е първо факта, че България има позиция, която задължително трябва да бъде чута и ще бъде чута, защото България е пълноправен член, е нещо позитивно. България не може да присъства, тя участва в дебатите. Второ, позицията, която България заема, според мен, застъпва именно този принципен въпрос. Какъв Европейски съюз искаме да имаме? И тя казва, че искаме да имаме съюз, който запазва своите основно съдържание. Европейския съюз е създаден в цел заедно да се гарантира мир между държавите и просперитет на хората. Господин Европа Ковачев, на различните скорости, за съжаление, отпада за едността. Господин Ковачев, виждам, че имате някаква реплика по повод на казаното от господин Аз, Кичев. Искам, като се каже А, да се каже Б. Позицията на България е прекрасна за това, че не искаме Европа на различни скорости и че искаме Европа да бъде солидарна и единна. Но Бето е какво искаме в края на краищата. Искаме ли да се върви към Европейска федерация, към политическо обединение на европейския континент или не искаме? Все пак Европейския съюз е зададен от суверенни страни, членки, която всяка от тях има своите и собствени интереси, които си ги защитава и няма как да не ги защитава. На нашия континент 2000 години сме ги защитавали по окопите. Затова сега искаме по мирен начин и няма как да няма дебат и няма как да няма, господин Радев го каза, пазарлък. Ами, случва се този пазарлък и до сега се е случвало. Знаете какви са пазарлъците, когато става въпрос за многогодишна финансова рамка, за бюджет и няма как това да не се случи. Важното е да не се случват по окопите в Европа, а да се случва в Брюксел, в Европейския парламент, в съвета, в комисията. Губеща ли е България в тези пазарлъци? Защото хората, които ни гледат в момента, те се интересуват какво ще се случи с евросредствата, които идват у нас. Европейския съюз не е само парите. Не е само парите, но хората се интересуват. Плюс сме 8 милиарда евро. Подобряване на техния жизнен стандарт. 8 милиарда евро сме на плюс. Така че България е има огромна полза от членството си в Европейския съюз. Но нека наистина не го редуцираме само от това колко ще ни дадат и дали ще ни дадат повече след 2020 година. Има ли риск? От кое? Да ни дадат повече? Ако останем в периферията, има ли риск? Разбира се, че има риск, ако Европейския съюз се раздели на ядро. На ядро или периферия, или на различни така групички. Затова ние сме срещу фрагментирането на Европейския съюз. Това е ясно. Но пак казвам, бето е за какво сме. Срещу е ясно срещу какво сме. Но за какво сме? За какво сме? Аз съм европейски федералист и смятам, че с тези огромни предизвикателства около нас, юг, север и изток, извинявайте, от запад, ние сме само 7% от световното население. Ако не се държиме заедно, няма как да преживеем или да запазим нашата конкурентоспособност. Така че ние трябва да вървиме към повече европейска интеграция в много сфери, особено сигурността, отбраната, разузнаването, борбата с тероризма и финансите. Господин Кючуков, вие поканихме ви в качеството на бивш заместник министър на външните работи. Как ви изглежда България след 10 години членство в Европейския съюз? Подобрена ли е икономиката ни? Отворени ли са повече работни места? Говорим за евросредства. Вие казвате, че това не е най-важното, но хората ги вълнува
до каква степен се е подобрил жизненият им стандарт като европейци и по-скоро губещи ли сме към този момент, към тази 10-та година в участието си на взимането на важни решения за бъдещето на Европа като членки? Безспорно за мен членството на България към Европейския съюз е огромен плюс. Извън Европейския съюз България би била изолирана страна, сблъскайки се с всички проблеми и опити да ги решава самостоятелно. Имаме в съседство от нас достатъчно страни, които правят точно това. Когато говорим за евросредствата, да, евросредствата са важни, но те не са пари, а трябва да бъдат политика. Евросредствата трябва да са инструмент за осъществяване на политика. И аз тук не съм убеден, че България винаги и през цялото време успяваше да впрегне тези евросредства и да ги използва в осъществяването на дългосрочни политики. Това, което обаче говорим по принцип за Европейския съюз за мен в момента, и то именно и през призмата на солидарността, и през призмата на кохезията, на стабилността на Европейския съюз е, че сега като че ли се появява една тенденция, която аз бих нарекал бягството на богатите. Докато Великобритания бяга от Съюза, аз се боя, че сега се появява тенденция за бягство с Съюза от някои от основните страни. И наистина тогава съществува риска, и за мен това е най-опасното, Европа да стане, ако тя се раздели, ако тя вече не е единна, да има център и периферия, към който върви. Между другото, когато говорим за това... Виждате ли вие риск за спиране на евросредствата, за да затворим тази тема с средствата? Не, спиране на евросредствата няма да има, но ще има преосмислене на цялостната политика на кохезия, особено след излизането на Великобритания, евентуалното от Европейския съюз, което ще бъде не само като пари, като финансов инструмент, то ще бъде като политика именно. Господин Ковачев, Многогодишната финансова рамка си е до края на периода, така че няма да има промени. След това ние знаем още от преди тази многогодишна финансова рамка, че ще има промени в следващата. Говори се за реформи в общата селскостопанска политика и по отношение на страните, които се възползват от кохезионните фондове. Това е неминуемо, ще се върви нататъка. Неминуемо, абсолютно съм съгласен с това, което каза господин Кучуков, че тази помощ или тези солидарни средства с помощ за самопомощ, за да можем ние устойчиво да наваксаме изоставането, което сме имали при влизането ни в Европейския съюз. Те не са вечна помощ, която да получава България или вечни солидарни средства, а помощ за самопомощ под протегната ръка, за да можем ние наистина да ги използваме за инфраструктура, за конкурентна способност, за това нашата икономика да бъде на добро ниво в общия пазар. Това е общия пазар. На финала на нашия разговор е хубаво да зададем така въпроса. Можем ли да видим един различен прочит на това, което се случва в посока на това, че на богатите им писна да носят бедните на гръб? Не, аз смятам, че това е... Проблема, който имаме сега, е от миграцията, която доведе до референдума в Великобритания. Да, но писна ли на големите държави членки да носят бедни държави като нашата, защото все още не сме достигнали тяхното ниво? Не е така, защото Германия има огромна полза от този общ пазар. Тези средства, които дава германският данъкоплатец, се връщат в германската индустрия, защото много от нещата, които закупува Централна Източна Европа с тези средства, са или услуги от германски фирми, или от други западни фирми, или някакви продукти и се връща в гарантирането на работните места и в Германия, и във Франция. Така че общия пазар Европа е в огромна полза и на Германия, и на Франция, и включително и това България и Румъния да останат в този общ европейски пазар. Господин Кичуков, финални думи от вас, много накратко. За съжаление, ние сме изправени пред сериозния проблем как да продължим интеграцията на Европа при едни дезинтегрирани общества. И това е големия проблем. Ние се сблъскваме с дезинтегрираните общества. Благодаря ви за този разговор. Надяваме се да сме били полезни на нашите зрители и да им е станало малко по-ясна тази тема. Разбира се, ние ще проследим развитието и до декември, защото тогава ще е ясно вече какъв ще е окончателният сценарий за бъдещето на Европа. Андрей Ковачев, евродепутат от групата на ЕНП ГЕРБ, и Любомир Кючуков, бив заместник министър на външните работи.